на всички и добре дошли в третият епизод, мисля, че е, да, точно така, на Happy Wheels. Нека започваме с... Първо, като на начало ще започнем с един Ball Troll. Не знам как се пише, мисля, че така. Само ще напиша Ball. Аха, ето го. Ball Troll. Така. Oh, welcome to Ball Troll. Добре. Така, нека преминем към следващия рандом Ball Troll. Не! Добре. Чакай сега, тука. What? Аха, мърдам се. Три да, топки. Не! О! Така, още 3 топки. И... Не. Защо? Добре. Ще го рестартнем това ниво. Да, окей. Пак ще го рестартна. Три топки, в които... Добре. Ого! Не бе! Три топки още? А не, що не ми ги даде? Добре, махаме се от това Ball Troll. Усетих, че няма да стане тази работа. What? What is the Ball Troll? Добре, нека се махна от това Ball Troll. Нещо му е бъгнат. Аха! Не дет. Добре. Не можах уин. Найс. Така, нека пристъпим вече към PogoJump. Написахте ми в коментарите да не игра с PogoJump, с Pogota, но искам да се науча просто да играя с Pogo. И да. What? Какво беше това? Добре, нека отидем преди другия. Казахте ми да не играя с Pogото, но просто, че не мисля да много Pogото, но аз искам просто да се науча да играя с него, защото ми е любимото. По принцип. Така. Добре. Като за начало не е зле. Видяхте ли като го казах и всичко се провали. Охо! Как си чупих крака, бе? Това е невъзможно, бе. Все пак съм с Pogo. Охо! Какво стана тука, бе? Окей.
Окей. Супер. Не, чакай. Добре. Окей. Честно ли е? Добре. Ще се опитаме така да се предвижа. Виждам, че се получава. Това ниво може би е много дълго. Така. Сега съм в стрели. Които... Това ниво очевидно е трудно за мен. Пого челендж. What? Как трябва да го спукам това? Може би... как се заклещи главата? Окей. Охо! Добре, ще го рестартна това ниво. Така. Аха. Само ни трябва да ни се заби. Така. Би трябвало така. Добре, няма. Ще се опитам да го мина. Така. Тука. Добре. Вау. Добре, пак ще се опитам да го мина. Добре, няма да е от тука. Аре, бе, ще справи се. What? Добре, ай кажете ми каквото и нещо. Добре, това ниво не ми харесва. Няма и да го Jump Pro. Тъй. Много яки нива, хора. Право цепи мрак с двата крака. Още по-яко. Добре. Сега... такова пого. Такова пого искам. Нали, с ранкове такива. Какви са тези звуци, бе? Трябва... Така, сега сме на лоу. Аха! Добре, тук има някакви звуци. Така. Второто ниво от всичките тия другите нива е минато. И мисля пак да се върна сега на Бултро. Или пък да напиша Racing. Видим какво ще ми излезе. Искам да видя. Аха. Това малкото как. Добре. Racing Arrows, така. Експерт, сега ще видим в ниво. Или експертното. Бягай.
Уше! Oh God! Очевидно е трудно, може би. Но ще се опитам 2-3 пъти го мина. Не, само не в главата, не ме цепи. Да, добре. Разбрах какво е новото. Така, искам да видя това какво е. Мамам. Добре. Ти ниво ми харесва. Прес. Добре. Не мога да го разбера. Аха. Добре, де. Добре, това ниво с колата е много хубаво, но тъй като не мога да го мина. Не. Сега те ще ме следват. Да, точно така. Охо! Станах жив. Как? Защо видях финала? Пак ще умина. Газ. Разбира се. Аз съм малко така читър. Не. И да, хора, това мисля всичко от мен. Ако ви е харесал клипа, можете да дадете палец нагоре. Ако искате още клипове на Happy Wheels, можете да дадете палец нагоре или да коментирате. И чао!